Ние очакваме по време на тяхното 6-месечно председателстване
Возможно, получено в участвование с другим кандидатом. Съсъсъм, сигурно ли подходящи, да, тези кое, чуважени помия, заедно с контактом, владо, бити велики приятел и процеса и значайно се съсвободити да нам помогне да остварим тази цел. Сигурен съм, че премиера Борисов и неговото правителство ще ни подкрепят в този процес и от сега му благодаря за помощта, която ще ни окажете. Просто е изключително важно и ще това особено се пазите, до чега са особено заболен. Това, за което специално искам да поблагодаря и специално искам да подчертая. И е чиненица да е програмно председаване, кои ще Бугарска имати наредни 6 месеци, прошедение Европски уния особено е факта, че в програмата за разширяване именно тази задача е един от приоритетите на българското председателство. Имаше идея о проширение Европски уния на простор Западна Балкана и дали остати в фокус на европски институция. Така идеята за разширяването на Европейския съюз и ще продължи да бъде в фокуса на вниманието на Европа. А управо това е ключни фактор за дали активности за путь европейской интеграции обозначается. А това, разбира се, е ключовия фактор за по-нататъчните дейности по отношение присъединяването на Босна и Херцеговина. Отторачено с нашим приятелем, я особено с уважаемым премьером, остати в сталним контактима народного периода, како би синхронизирали све активности које Босна и Херцеговина треба да направи како би убрзали наш процес европейской. Затова с почитаемия премиер ще продължим да поддържаме постоянна връзка, за да можем да синхронизираме всички дейности, които ще доведат до нашето присъединяване към Европейския съюз. Исто така сме се осъзнали на питание економическо съдействие между нашите държави. Разгледахме въпроси на економическото сътрудничество между нашите държави. Смятаме, че това може да имате вече обим, да бъде много съдържание. Че то може да бъде много по-съдържателно и много по-голям обем. И съвсем сигурно, че ще имате много чаще посети и много фреквентни участие на бройни заедно и европейски форуми, где можем да презентирате потенциала и европейски държави. И със сигурност ще зачестят нашите взаимни посещения, нашето участие на панели и различни други икономически форуми. Още едно сме констатували велики недостатък в смисъл квалитетна инфраструктура, когато съобщение. Още веднъж констатирахме липсата на качествена инфраструктура, особено по отношение на мобилния транспорт. И в този смисъл ще му наставите заедно работи на креирани проекта, кои ще значайни повезати Западни Балкан, али и Западни Балкан с Европа. И в този смисъл ще продължим да се стремим към реализирането на проекти, към развитието на Западните Балкани и към свързването на Западните Балкани с Zbog toga ćemo brzo napraviti kontakt između naših institucija, pogotovo koje se bave pitanjima fondova i evropske integracije, kako bi preuzeli znanja i iskustva, vrlo bogata i vrlo efikasna koje ima u Brzo. Očekujemo se upravo sa uvednite kompetentne institucije na našoj dve strani da se svržat razmožno na izgledu vreme, za da mogu da ispitamo da uspujem sotrudničstvo za tom fondu. Razgovarali smo naravno i o mogućnostima bolje проведивания путем авиолиния. Разговаряхме за възможностите за връзка чрез авиолиния. И постои мобилност да заедно с Македонием направим захер на авиолинарния компания, на кое буду заинтересиране да се направи авиолиния София, Скопје, Сарай. Има възможност да излезем с наше общо искане от някои от заинтересованите авиокомпании за организиране на авиолиния София, Скопје, и конечно, сложили сме се на питание стабилност и сигурност на простор Западна Балкана и предвид нашия дълъг развой. Съгласихме се, че въпросът за стабилността и сигурността на Западните Балкани е предусловие за нашето приемане. И тук планираме значайно да отидете сърадни между надлежни агенции и институция в това. И в това отношение планираме значително да подобрим сътрудничеството между важните институции, отговарящи за тази област. Дакле, желим да кажем на края, да са на локосите дошли прави приятели.
Искам да кажа, че на посещение при нас са едни наши истински приятели. Да и дочекуемо отворено срца и разширени руку. Че ги посрещаме с открити сърца. И да желимо заедно с нима да настоимо заеднички ради на проектима от значая за читав Западни Балкан. Ние желаем заедно с тях да продължим да работим върху проекти, които ще са важни за целите Западни Балкани. Ниво приятелски относа и искрености са ключни фактори да успеемо у реализации операции. Нивото на приятелски отношения и искреността в нашите взаимоотношения са ключовия фактор, който е решаващ за нашите взаимоотношения в бъдеще. И ова ще свакако бити почетък, много чешче, много значение, съдържание, съранение, много чешче и разбиране. Разбиране посета, не още е то било за сега. Това със сигурно ще бъде началото на едно много по-често, по-съдържателно и качествено сътрудничество, колкото било до сега. На края още едно мине, вече ми стара после Херцеговине и на после Херцеговине се западням преком приятелю на свем, ono нещо су до сега, урадили на подръжте Босни и Герцеговина на пути Русска Индикация. Накрая още веднъж искам да благодаря на моя уважен приятел от името на Съвета на министрите на Босна и Герцеговина за всичко това, което са направили за нас и което ще се продължа да правя. Премиер Борисов, уважаеми колега Звиздич, уважаеми колеги министри. Уважаеми колега Звиздич, уважаеми министри. Имаме от една страна реален шанс. С една страна имаме реален шанс. От друга страна, не би трябвало да бъдем и прекалени оптимисти. С друга страна, не би смели биде и прекалени оптимисти. Хубавото е, че съдбата на Западните Балкани и от нашата ръка. Ние поинтересуваме особено от Западна Балкана, от нашата рука. От една страна имаме Брексит, излизане на Великобритания. С една страна имаме Брексит. Идва за изтока от Велика Британия и за Европски уния. Имаме един огромен пазар, невероятна природа, природни ресурси. Западни Балкан са невероятни. Огромни възможности. Ресурси има огромни могучности. Има... На Балкан. На Балкан. Дори не бих ги делил на Западни. Не бих то делил на Западни и на Източни. Защо имаме шанс? Защо имаме шанс? Следва председателство на България. Следи председаване по Бърски. След това нашите приятели от Австрия. Фонда наши приятели. По време на Българска империя се живите. Фонда Австрия, който за време е от Българския приятел. След това Румъния. Фонда Румъния. Пак Балканска държава. Фонда Балканска държава. Където Черноморската, Дунавска. Черноморска, Дунавска. Стратегия включва Балкан. Стратегия включва Балкан. И третия шанс е, че всичко зависи от политическия елит на България. И третия шанс е, що е свърна рука на политическия елит на Балкана. И там никой не може да ни помогне. И от това никой други не би могъл да нам помогне. Ако ние всичките не разберем, че... Ако ние сами не схватим... Миналото трябва да се оставим историята. Да, прошлост трябва да остане. Трябва да гледаме напред. А ние можем да идем напред. Всяко връщане към недалечното дори минало. Всяко обретване е недалечно прошлости. Унищаме след перспектива. Не може да има неразрешени въпроси и да ги остане по-скоро. Не може да постоят нерешена питания. И да кажем, че ако влезем в Европейския съюз, те все някога ще решат. И да кажем, да как като уча по Европейския съюз, ами че на неки начин би ги решили. Трябва да ги решиме сега. Морам да ги решите, да. За всички жертви и политически жертви, преди които трябва да се дадат. Кои морам да търпим? Западните Балкани не могат без Сърби. Западни Балкан не може да бъде. Не могат без Черна Гора. Без Гърция. Не могат без Македония. Без Македония. Но не могат и без Босни и Албания. Али не може без Албания и Босни и Херцеговина. Между всичките тези държави има по някой елемент, който е като камъче в гурка. Между всички държави постои неки камен с потицвания, неки каменчич, кой кочек отдали. И то трябва да се реши между вашите елите. И то мора и да реши вашите елите. Тук не може да очаквате помощ от Европа. Не може
тя има своите проблеми. Европа, и своите страхове. Ние, като Балкани, трябва да покажем, че сме готови, умни, разумни, работливи. Такива, каквито претендираме, че сме в нея. Такви, каквито претендуемо да я сме в това. Това, че имаме различни религии, то да имамо различни религии. Е плюс, това придобива за разнообразието на европейството. То е наш добив, то е плюс. Проблем е радикалния изляд. Проблем е радикалния изляд. Това ваше дете получих всички уверения. А ви едно колеги добил съм уверавания. Тук няма. Да, не така, не постои. Така че, колкото повече се познаваме и се опитваме да решаваме тези проблеми, толкова по-лесно можем да сложим темата Западните Балкани пред колегите на Европейския съюз. Ние трябва да си напишем домашното и да отидем с решение. На 17 май дори факта, че Европейския съвет ще се срещне с всички лидери. Чак чинилицата, че се Европски съвет застати с лидерима сви, показва, че да, тя ги интересува. То значи да се они занимаят, то их интересува. Ние трябва да отидем на среща с решените си проблеми. Между елити. На тази сусред са решени проблеми. Защото младите хора напускат. Младите хора отиват на други дестинации. Остава застаряло население, което веднага става неконкурентоспособно. И това го имаме като проблем във всички бивши държави и на собствените лагери, бивши социалистични лагери. И за свезени бивши Югославия. Така че каквото и да ни струва като политически щети, било ще нас пощало като политически лидер. Трябва да си ги решим. Компромис морамо да решим. На Балкана. Сърбия са наши приятели. Сърби са наши Русия са наши приятели. Русия е наш Турция приятели. Са наши приятели. Турска е наш приятел. Какво има да делиме то? Шта имамо да делимо се? Имаме да направим ЖП линии. Имамо да уравим железни. Да уравим за Русия. Това, което сега в ноември започваме със Световната банка да работим по коридор номер 8. Албания, Скопие, София. Вашите магистрали, които връзваме с Белград. Белград, София са магистрала, ЖП линия. София, Истанбул, магистрала, ЖП линия. София, Сол. София, коридор номер 8 ще пресече каната по София. Коридор 8 пресеца. Магистрала Струма, в другата ще влезе на Тракия и Марица. Излази на други автобус. Тогава и туризъм, бизнес, и транспорт. И туризъм, и бизнес, и транспорт. И познаване на културата. И междусобно познаване културата и земаля, че биде много. Берлинският процес също беше година ред за 100. Сега съм Берлински процес също оптимист. Но ние трябва да отидем пред Европейския съюз с решени проблеми. Ами пред Европейския съюз. Почнем ли да говорим? Ама сега за Косово това не го приемаме. Ама за еди кое си. Е спорно, няма да стане, ще ви кажа. Ще изчакате. Косове и неко друго питане. Като се разберете, цялата пак. Как се договори. А имаме шанс. Имаме предко шанс. Имаме три държави, ваши приятели. Брекзит и три държави, ваши приятели. Сега изпускаме ли, кога ще дойде? Ако пропустим от шансто, следеча не зна се пропустим. Нищо не може. Затова във всички други сфери. Говорим от селско стопанство. Говорили сме от други сфера, на поливреди, автомобилски, туризъм. Те ще върват, те ще стават. Вече се то отвият. Промяната трябва да стане. Промяна мора да бъде в главите на политиците на Европейския съюз. Глава на политиката. Затова в Европейския съюз всяко обращение. Моя приятел, нашите приятели, нашия напредък подаден. Мой приятел, наш приятел, наш. Не, на Балканите, само право. Надявам се всички ние да бъдем на висотата на това, което очакват балканските народи. Надам се да ще му сви бити на висини очакивания балканските. Пробахме с войни, не вярвам да са доволни от войните на Балкан. Пробали сме Рако, не вярвам да ги е костно задоволен тим. Колегата сподели, да пробахме.
160 милиарда евро за щетите от войната около. Колега, изпомено, да е 150-160 милиарди щета след рата. Войните рушат. Ратови унищавай. Искаме да изградим едни. А Балканите са най-красивото место в Европа, това е гарантирано. А Балканите са най-лепше място. Морета, реки, планини, четири сезона. Четири сезона. Зависи само от нас. И све е на нас. Да, друг въпрос е чу. Ако имате нека. Аре, Викторе! Да, премиер Виктор Иванов, 24 часа. Бихте ли ни казали какви мерки обсъдихте срещу проникването на радикалния ислям на Балканите? И ще помоля босненски премиер да ни каже страната какви мерки взима специално, тъй като в редица изследвания тя се посочва като домакин на тренировъчни бази. И също така ще ви помоля да коментирате заявките на турския президент Ердоган, че Балканите са негово наследство. И рано или късно той ще го вземе. Значи, първо питане, как да сме мерили за планирани радикални послания? Че Босна е наследство на турския президент Ердоган, че Балканите са негово наследство. Босна! Босна! И Балканите са негово наследство, това ще го взема. Ако ви сте коментари, са ли изи по Ердогана да е Балкан него и оствари Босна него? Дакле, мога тренути от задника питане. Тръгвам от последния въпрос. Турска е, као што е и уважени премиер рекао, да Бугарска има добро односи с Турском, тако и Босна и Герцеговина има добро односи с Турском. Както спомена уважаемия премиер Бойко Борисов, че има добри отношения с Турция, ние също поддържаме добри отношения с Турция. Али Турска се никога не е умешала в внутрешни послови Босна и Герцеговина. Но Турция никога не се е намесвала във вътрешните работи на Босна и Герцеговина. Нити е покушала да утече на реализацију наших базних приоритета, а они су понављали европске интеграције и натурификација. Нито се опитвало да се намесува в реализирането на нашите основни приоритети, а те са влизане в НАТО и в Европейския съюз. И в том смислу смо увек имали подршку Турске на реализацији и организација. В този смисъл винаги сме имали подкрепата на Турция за реализирането на различни проекти. Босна и Херцеговина е земја босанаца и херцеговаца и она припада исключиво и само граѓанима Босна и Херцеговина. Босна и Херцеговина е страна на босненци и херцеговци и тя принадлежи единствено и само на босненци и херцеговци. Тако е било и тако ќе бъде. Така е било и така ще бъде. С друга страна, Босна и Херцеговина е припада Европской унии, припада Европском континенту. От друга страна, Босна и Херцеговина принадлежи на Европейския съюз, на Европейския континент. Ако погледнате карту Европе, видите да ми де факто припадаме на Европска Европа. Ако погледнете картата на Европа, фактически ще видите, че ние принадлежим към Европейския съюз. Останало в културологическом смисъл, последни 150 година е Босна и Херцеговина за доминантни токове европски култури. И през последните 150 години, ако погледнете хронологически, Европа е свързана с всички европейски течения. Ми поштуваме нашу вјеру и нашу традицију. Ние зачитаме нашата вјера, нашите традиции. Ислам у Босни и Герцеговини е засигурно еден од најтолерантнијих облика ислама на свијету. Ислама у Босни и Герцеговина са сигурно е един од најтолерантните видове ислам во света. И ми смо поносни на морално етичку исправност и толерантност ислама у Босни и Герцеговини. И ние наистина се гордеем с морално-етичката исправност на нашия ислям в Босна и Херцеговина. Било какъв облик радикализма, ние нече би задържали. Каквато и да е форма на радикализма, не е и няма да бъде разрешена. И нигде в Босна и Херцеговина не постои било каква база или било каква кампа. И никъде в Босна и Херцеговина не съществуват каквито и да е бази или лагери. То е звънчан извещай наших обавещай. Това е официално съобщение на нашата специална агенция.
strane Evropske agencije za ekonomiju i ekonomsku reformu. Който е потвърден от страна на Европейската агенция. За Босна и Херцеговина има подписан споразум с Европол. За Босна и Херцеговина има подписано споразумение. Имаме редовно сътрудничество с всички агенции в региона, Европа и света. Имаме редовно сътрудничество с всички компетентни агенции. И они говорят следващите подачи. И те изнасят следните данни. U zadnje dvije godine nijedan državljanin Bosne i Hercegovine je otišao na ratište u Siriji. Pred posljednjih dvije godine nito jedan građanin na Bosni i Hercegovina ne je otišao na vojnike poleta u Siriji. Oni koji su se vratili, a ukupno je bilo 46. Tezi koji su se vrnali na opšti broj 46. Se nalaze pod kontrolom ovlaštenih državnih institucija. Se namirat pod kontrolom na kompetentnih državnih institucija. I naravno u Bosni i Hercegovini nema i neće biti bilo kakvog kampa koji bi mogao biti gledan za bilo koji bi radikalizma i terorizma. I jestestveno u Bosni i Hercegovina njama da ima kakvog ideje lager koji je svrsan po nekakav način s kakvato ideje forma na terorizmu. Dakle, riječ je neistiniti informacijama jednoj vrsti specijalnog rata koji se vodi u Bosni i Hercegovini. Stava duma za neverni informaciji които са част от войната, която се води срещу Босна. Ние сме това звалично коментували. Ние официално отхвърлихме тези съобщения. И аз съм увек спреман на било кое разини, било кое европейско институции изнети адекватни чинични податки и дементовати тези наистина Босна. И аз съм готов да дам съответната информация по този въпрос, на която и не е европейска институция, и същевременно да отхвърля подобни твърдения. Напротив, може живе различни религии в различно. Тук от столетия живеят различни представители на различни религии. И сами видите овде четири погомания на удаленост от 100 метра. И сами виждате, че някъде на 100 метра се намират четири различни молитвени домове на различни религии. Така е читала Босна и Херцеговина. Такава е цяла Босна и Херцеговина. Тоа е светоназор Босна и Херцеговина. Това е просто мирогледа на Босна и Херцеговина. И в том смисъл Босна и Херцеговина може само културолошки обогати Европа. И в този смисъл Босна и Херцеговина би могла само да обогати Европа в културологична смисъл. S obzirom na vrijeme, ako ima neko iz domaćih medija pitanje, kratko iz ostalih. A, malo, gospodin Borisov treba da odgovara. Da, želi da odgovara. Nije pitanje, odgovara. Ja pitanje, odgovara kolega u mešku stavlju, više pada na kakavu kalnu izmjavu, kako je čisto na kakavu meni piše. Mislim da je odgovor kolegu bio dovoljno iscrpan, što se tiče radikalnog islama. Това се договорихме, нашите специалности, които ние сами да направим така, че много по-близко да работим по договорение на тероризма. Зато сме се договорили да наши специални служби, а и ние сами сърачуемо погледа на тероризма, службияния тероризма. Самите вие имате възможност това дни да се разхождаме, да виждаме Сараево, да придобиете представа. Прилико да прочитате Сараево, да стекнете Босни и Херцеговини имат като медия новости. От Сараево, от Босни и Херцеговини. И за това колкото повече се познаваме, колкото повече се интегрираме, толкова въпросителните, които имат европейците и ние към тях, ще намаляваме. Що се више познаемо, що мания питания, че бити от страна Европа. Що се касае до изказването на президента Ердоган? Що се тиче онова, що и рекло председник Ердоган? От една страна интереса на Турция да има максимално добри отношения с Европа. С една страна Турска е заинтересована на Турция, че максимално добри односи с Европа. Огромният стоколоборот, който има в Турция с Европейския съюз. Огромен промет, кой има официално интерес на Турция. За Европейска уния и интереса Турско и ми помажем. Подведеме ли се да коментираме подобни изказвания? Ако подлегнем уважение да коментаришамо с лични изяви. Те няма да дадат възможност да помръднат Балканите изобщо. То не че нам може да при това е най-хранителната среда за националисти, ислямисти и всички останали. То
to je hrana sa islamiste i sve radikalne struje? Medan, treba da se odgovori po drug način. Odgovor se mora odgovoriti, ali na drugačiji način. Naše odgovor je drug. Naš odgovor je drug. Pa ne evropejski način društvuje se s državom. To nije evropski način komunikacije sa državom. Nije se bori na svički, koji pa ne se i koji sme v nakon dovedan i da sme tako. Което гарантира точно тази сигурност. Ние се молимо и заложено за това, да се балканска да земя приступе нарко, да би се гарантовала безпият. И за общата европейска отбрана. Заложено се за общо европейска отбрана. И за това се заделят средства от целия европейски съюз. Зато се избавили средства и за Европски уния. Няма по-изгодно за Турция, приятелство с Европа. Турско е такова, че отговорести приятелски относ с Европа, му слабно поведение. Историята е такава. История е такава. Но преди 13-14 век на Балканите също има история. Али пред 13-14 век такоже е било история. Някои са ходили чак до Цариград. Неки са добри чак до Цариград. Продуктивно ли е да почваме да се спомня за цар Симеон? Дали би било продуктивно да, къде е бил? Да се сечам от цара Симеон? Кой къде се е крил? Докле е стигал и ко се е крил? Край. Този регион и доста. Всичко доста. Продуктивно за напред и че. В том регион, освен, що е продуктивно, мора да си иде напред. Но няма да има пътища. Няма да има жертви. Но няма да има писта. Отново ще сме най-бедните в Европейски. И бичем най-сиромашни у Европейско и Европейско. Така че, ние искаме приятелство, добросъседство. Както да се и... залъжемо за приятелство, на първо место, хората, нашите народи да повишават доходи. И упадам редо за простарите наши народа. На наши народи добие и онолико колико Европа. Много да. Хвала вам. Ovim završavam obraćanje predsjedavajućeg i premijera. Hvala vam na odgovor.